Репортаж на Кирстен Харти и Хана Мьолерс. Защо трябва да говоря с някой, който иска да разруши компанията ми? Компанията е моя. Тук шефът е Фил Филипов. Шефът на Атлас обича да обикаля из производствените халета с електромобил. Бързо и тихо, идеално за незабележимо преминаване, тъй като той откровено разкрива уникална информация за неговата компания. Аз съм един великодушен диктатор. Различното е, че слушам и променям позицията си, но за да го правя, не мога да стоя в офиса и да ги оставям да ми съобщават. Имам нужда да видя сам. Да знае всичко, да контролира всичко, да решава всичко. С такъв стил на управление той влиза в стълкновение с северногерманските производители на кранове и багери. Всеки път, когато той дойде, нещата не вървят по начина, по който той иска, и тогава си го изкарва на подчинените си, на ръководството на фабриката. И те трябва да внедряват неща, които всъщност не могат да бъдат внедрени, а той смята, че всичко това е окей. Но начинът, по който е, не може да стане. Компанията в околностите на Бремен се води война. Шефа срещу профсъюза, срещу заводския комитет, 470 служители на огневата линия. Споровете водят до определено напрежение между колегите и до много голямо недоволство. Климатът в компанията е много обтегнат. Атмосферата не е спокойна за всички колеги. Особено тази разправия тук, с нашия заводски комитет, с ръководството. Не знам как ще се справим с това. Информационното табло е една от военните зони. Шефът на Атлас комуникира с заводския комитет само чрез писмени съобщения. Седят на задниците си по 8 часа и създават проблеми. Трябва да разберат, че те също трябва да работят. Двайсетипетимата членове на заводския комитет искат да представляват интересите на работниците. Така определя законът. Казано направо, ще правиш това, което аз ти казвам, а не това, което казва законът. Техният шеф не приема това, което отнема толкова много време. Председателят на заводския комитет Холгер Ригберс е убеден в това. Само нещо да не е според желанията на господин Филипов, дори ако законът казва нещо друго, вратата за преговори веднага се затваря. Битката продължава повече от 3 години. Заводският комитет се среща с адвоката си всяка седмица. Тино Юнгханс не скучае. Няколко стотин съдебни процеса за 3 години. Рекорден брой. Съдебните процеси на Атлас са извън рамките на нормалното. Имаме отделни искове и индивидуални клиенти, а също и масови процеси. Всичко това са дела, които се занимават само с Атлас. Съдебно изслушване в Олденбург. По изключение този път шефът се явява лично. Случаят е важен за него. Не го е грижа за правилата в съда. Имате ли призовка? Филипов е забравил да донесе призовката си, въпреки че решението ще се вземе днес. Ще успее ли да мине последната му диверсия? 51 служители, които той искаше да направи прокуристи, без да ги пита, тези двамата мъже, например. В резултат на това заводският комитет вече не ги представлява. Заводският комитет подозира, че има хитрост от страна на шефа с цел да ги отслаби и те завеждат дело. Този съдебен спор е за обесилване на правото на участие на заводския комитет. Стана ясно от това, което той посочва в делото, че те вече няма да са зависими от работното време.
Съдия Фербер се занимава почти само с съдебните спорове на Атлас. 793 случая за 3 години. Филипов, заводски комитет, служители, всеки съди всеки, за сметка на данъкоплатците. Това дразни председателя на съда Йоахим Тьоне. Тази седмица отново 325 нови съдебни иска, подадени срещу Атлас, Маншинен Бао, ГМБХ. В резултат на това се ангажира капацитетът на съда и в такъв момент не е на разположение за съдебните искове на другите граждани. И това продължава, дори ако Филипов загуби делото. Аз не съм загубил делото. Това не е окончателното решение. Ще го обжалвате ли? Все още не знам. Аз съм един великодушен диктатор и не трябва да слушам когото и да било. Всички съдебни процеси вече са стрували на Филипов половин милион евро. Кой го е грижа? За него това е въпрос на принципи. Има много време и много пари. Той вече имаше това отношение, когато закупи фабриките на Атлас през 2010 година. Първо отмени споразумението за разценките в заплащането. Реакцията – 5 седмици стачка. Освирквания за него и за преводача му. Очакваше се профсъюзът ИГ Метал, пуснал преди това дълбоки корени в Делменхорст, Вехта и Гандеркезее, да си тръгне. Хората трябва да са по-гъвкави на работа и Филипов искаше на нови служители да плаща по-ниски надници. Проблемът е, че когато приема споразумение за разценките в заплащането, не мога да наемам хора при различни условия. В момента трябва да плащаме на един работник в склад 3100 евро на месец, а можем да наемем такъв за 2000. Всичко това тук няма да го приема. Това, което забравят тук е, че искат и да спят с жена ми. Няма да го позволя. Компромисът. Вече без споразумение за разценките в заплащането, но с старите условия за нови служители. Шефът просто се преориентира към производство в чужбина. Турция, Чехия, Полша, България, Унгария, във всякакви страни, защото профсъюзът ИГ Метал, червените, искат да контролират страната. Те не ми позволяват да предложа работа на хората, които искат да работят. Профсъюзът ИГ Метал иска да управлява компаниите. Не и моята компания обаче. Той постига неочаквани резултати. Със склада за резервни части Филипов създаде свят според неговите собствени идеи за помещенията на компанията в Делменхорст. Складовите работници получават 3-месечни договори и първоначална надница от 9 евро на час. Тези, които работят здраво, получават увеличение на заплащането. Извънредно, също и в съботите. Привлекателно е за служители, които искат да изкарат допълнително пари. Преди, когато бяхме в Атлас, беше доста трудно да се работи в съботите, когато заводският комитет казваше: часовете не са одобрени, каквито и да са причините. Научихме какви са били причините, но тогава в петък, понякога към 10-11 часа, ни казваха: отказано е, не трябва да работите. Този проблем е решен. В склада за резервни части никой не може да се меси на шефа и неговия главен менеджер Брита Фрей. След основаването на новото ООД нямаме заводски комитет. Нямахме и проблем бързо да въведем 40-часовите договори и клиентите ни са доволни. Когато Филипов купи Атлас за 1 евро през 2010 година, компанията беше в лошо финансово състояние. Сега всичките фабрики до Бремен отново са с положително салдо. Преди 3 години Атлас губише повече от 2 милиона евро на месец. Ако не бях купил компанията през 2010, една от фабриките вече щеше да е затворена, а другите през последната година. And the other factory would have probably...
Филипов е горд със своя успех. И въпреки критичното отношение спрямо боса, мнозинството от 470-те служители оценяват това постижение. Хубавото е, че все още сме тук и господин Филипов се грижи да имаме поръчки, да имаме работа. Изкарваме добри пари, не искаме да ги изгубим. Когато не е в Германия, домът на Филипов е в Чикаго. Тук в Германия той осъществи американската мечта. От бедността към богатството. Цената за това? Работа по 12 часа, 7 дни в седмицата. Аз съм работохолик. Харесва ми утре да съм по-добре, отколкото днес. Никога голямото его не е било това, което ме движи. Голямото его означава да забравиш откъде идваш, а аз никога не забравих. На 19 Фил Филипов пристига в Съединените щати като емигрант от комунистическа България. Това е капитализъм в чиста форма. Тук започнах с миене на чинии. 1948, точно така, след лагера за емигранти. За мен всичко това беше поразяващо. Много свобода, коли, високи сгради и аз го постигнах. Америка беше добра към мен. В онзи момент той пристига без пари, без семейство, без образование. Днес се връща за първи път. Амиго, къде е миячът на чинии? А, ти вече си измил всички чинии. За мен не е останало нищо. Така започнах аз. Началото трябваше да ги бърша, но преди 50 години това беше много различна машина. Между другото, 66-годишният мъж работи само защото му харесва. Издигнал се е сам и е богат. Понякога сутрин трябва да се ощипя. Това съм аз. Аз съм много щастлив човек. 47-ми етаж, 430 квадратни метра в най-скъпия квартал на Чикаго. Имигрантът е стигнал до върха. Вече 25 години на негова страна е втората му съпруга, Вероник, която е французойка. Тук и когато избягах. Момчето изглежда добре, а? Не се усмихваш. Вече си диктатор. С изключение на Вероник, Филипов не приема съвети от никого, особено от адвокати. Взема твърде скъпо и винаги иска да сключва сделки. Но смятам, че съм в състояние да го направя и сам. Използвам адвокати само в последния момент. Моите сделки са преди всичко сложни и наистина трябва да бъдат направени от мен. Представление с един актьор. Той избягва и адвоката на заводския комитет, въпреки че Тино Юнханс желая да преговаря с него лично. Той е толкова зает човек, че аз не искам да го безпокоя, но смятам, че не е много заинтересован лично да се занимава с тези случаи в съда. Казва, че има хора, които да правят това за него и избягва критичното в известна степен отношение, което се излива върху него. За Юнханс това е вече втори ангажимент по отношение на Атлас. След изслушването в съда сутринта, сега арбитражната комисия се среща в Гандеркезее без шефа. Тук той е представляван от неговия преводач и производствените менеджери.
Темата на спора е видеонаблюдението. Този спор продължава вече 3 години. Шефът е инсталирал камери, за да защити фабриката си от крадци, но това не може да бъде направено без предварително да се консултира с заводския комитет. Специалистът по трудово право Кристиан Брорс ще арбитрира. Съдът е наредил така. Арбитражните процедури се провеждат, ако спорът е свързан с реализирането на участието на работниците в управлението. Това означава, че работодателят не може да действа самостоятелно без заводския комитет. Камери да, но не и такива, които са насочени, например, към мястото за пушене. Направените разкрития трябва да бъдат одобрявани от шефа отдалече. Имаме телефони, имаме и имейл. Това изобщо не е проблем. Аз мога да го намеря по всяко време. Това може да стане винаги. Господин Филипов, който може да бъде намерен по всяко време, е този, който ще вземе окончателното решение. Тук има нещо, което той не харесва. Отново 4 часа за преговори, за нищо. От моя гледна точка, това продължава доста дълго. Неприятно дълго. Но от друга страна, те никога не се изчерпват от към неща, които да казват във фабриката. Всяка сутрин имаме по 7 минути. Той се включва по-късно от мен, ако има нещо ново, отделяме по 7 минути. Колегата Герт Фелдхаус сяда пред източника на информация. Той е член на заводския комитет от 3 години, а в Атлас това означава множество конфликти. Какво ми се случва сега тук? Отивам на семинар, на който има по-стари членове на заводския комитет, а те е трябвало да преминат през 20 или 30 години дейност в заводския комитет. Е, сега вече съм пред тях. Кафенето в Делменхорст. Място за срещи и дискусии в почивките. Повече от 80% от служителите са организирани в профсъюза IG Metall. Това осигурява поддръжката, от която се нуждае заводският комитет, за да устои на методите на Филипов. Но никой не мисли да се предава, потвърждава Йорк Кройзел, член на заводския комитет. Поехме ангажимента и решихме между нас в екипа, че ще го изпълним. Всички неща, които се случиха тогава, проблемите за решаване, които работодателят инициира, от производствения конфликт през 2010 година до факторите, които трябваше да бъдат отчетени след това в съда, не е приятно. Но става въпрос за интересите и защитата правата на служителите, което отнема време. А понякога изобщо не става. Шефът е много далече. Мюнхен на Баума. Едно от най-големите в света изложения на строителна техника. Атлас е в най-добрата си форма. Филипов, облечен във фирмена спортна риза, е в много добро настроение, защото дилъри, клиенти, доставчици, всички те са доволни. Ние сме средна по големина берлинска строителна компания Калуейс, и имаме 20-25 машини на Атлас. Това е господин Хютер от нашия отдел снабдяване. Имаше време, когато Атлас беше част от Терекс. Това беше, когато малко се дистанцирахме, а сега Атлас отново си е Атлас. Филипов не се вслушва в оплакванията във фабриката, но силно се интересува от желанията на клиентите. И това е начинът, по който желае да направи своя продукт по-добър. Клиентът може да седне и да ни каже проблема си. Това става единствено по този начин. А тук бих искал да имам едно малко зарядно за мини iPad. Искам да го държа в ръка и да обикалям, тъй като хората стоят тук в продължение на 12 часа. Кратко прекъсване по тентата за почивка. Вероник Филипов отново пътува с него и го подкрепя. От време на време двамата се забавляват. Аз виждам, когато има проблеми. Не е необходимо да ми казва. Обяснявам му, че трябва да е търпелив. И това понякога действа, понякога не. Търпението не е силната му страна. Той притиска и доставчиците. Направете прототип.
Давайте, не чакайте инженерите. Това ще отнеме цяла вечност. Ще остарея до тогава. Погледнато отвън, аз имам впечатлението, че сега компанията е организирана много по-стегнато и много по-ефективно. Познавам компанията от времето на Терекс и знам степента на организация тогава и сега. Филипов и Терекс, съседи тук на шоуто, имат общо минало. Много преди Филипов да стане шеф на Атлас, той беше управител на американския гигант за строителни машини. Неговата работа, преструктуриране на компании с финансови затруднения като тази фабрика в Уейвърли, Айова, щеше да е затворена вече от 20 години, ако не беше дошъл Филипов. Той е спасил повече от 30 компании, като прилага едни и същи принципи. Леон Дойч си спомня методите на своя шеф по това време. Управленският стил на Фил е уникален. Той има мисия и взема мерки в интерес на работниците и на компанията. Хората или произвеждат нещо, или продават нещо. Ако не правиш едно от двете, може да се наложи да си тръгнеш. Менеджерите са първите, които трябва да си тръгнат, когато дойде Филипов, но те не са единствените. В Уейвърли половината от работниците губят своята работа, защото той драстично намалява производството. Кара ги да правят само това, което фабриката прави най-добре. Ето защо сме специализирани в окончателното сглобяване само на качествени продукти от доставчиците. Уверили сме се, че клиентите получават от нас добър продукт. В Уейвърли концепцията работеше отлично. На един час път в Сидър Рапидс Филипов също беше управител. Тук също му беше възложено да преструктурира компанията, но фабриката затвори. Когато Филипов дойде, това беше началото на края, казват Рик Мойл и Доналд Джонсън. И двамата работят във фабриката на Терекс до последния ден. Филипов идва 600 души. Филипов си тръгва това. Това спасение ли е? Той ни отряза ръцете и краката. Имаше ни в продължение на 8 години. Знаехме какво прави. Нямахме нужда от него. Бяхме успешни. Когато през 2010 година Терекс затварят производството на строителни машини, Филипов вече си е заминал преди 8 години. Въпреки това се казва, че за мизерията са виновни неговите планове за съкращения. Дявол, предател, всичко е за пари при него. Да се надяваме, че ще получи място в ада. Тук се разбиха цели семейства. Всичко това е много тъжно. Сидър Рапидс все още страда от затварянето на фабриката. Обявяват се домове за продажба. Филипов не смята, че носи отговорност за затварянето 8 години след времето му там като управител. Той се справя добре с враждебността на работниците. Има по-лоши неща от омразата. Безразличието, например. За мен няма проблем да бъда мразен. Обратно в Олденбург. Друго изслушване в съда по трудово право. Филипов иска да разпусне заводския комитет и го счита за хора, които го възпират и вредят на бизнеса му. Имате ли практика и вие да съдите за всичко и всеки? Не, съвсем не. Ние не правим това, за да дразним всички, но ние имаме задача. Ако работниците страдат от някакви неудобства и ние можем да ги предотвратим, като ги изясним в съдебен процес, тогава трябва да вървим по този път. С неговия план да разпусне заводския комитет в една от неговите три фабрики за груба небрежност, Филипов не успява. Съдията апелира към него за съвест. Той трябва да постигне съгласие с заводския комитет.
В крайна сметка, в Германия се прилага участие на работниците в управлението на предприятието. Ще продължа да се боря, дори ако това ми струва компанията. В своята борба той наказва и членовете на заводския комитет персонално. Те по-скоро трябва да работят, а не да се занимават със съдебни случаи. Йорг Кройзел е здраво ударен от това. Точно преди съдебното изслушване към обяд получих известие от човешки ресурси, че като председател на заводския комитет заплатата ми за юли ще бъде намалена с 50%. Друг колега, който е заместник-председател в Гандеркезее, беше ударен по същия начин. Това доказва, че фронтовите линии са твърдо установени. Съдът отсъжда Филипов да изплати възнаграждението. Шефът чертае нови планове. Иска да промени броя на членовете на заводските комитети в трите фабрики от 3 на 2. Преместих фирменото управление от Делменхорст в Гандеркезее. По-малко от 100 служители, Делменхорст повече не се нуждае от собствен заводски комитет, който ще бъде в Гандеркезее. Членовете на заводските комитети продължават да работят по правилата и дори обявяват избори за нов заводски комитет. Посът е дяволски ядосан. Следващата дата в съда вече е определена. Ако правех нещо нередно, нещо незаконно, щях да съм в затвора, но аз не правя нищо. Аз им давам урок. В Германия ръководството винаги сключва сделки с профсъюзите. Аз не сключвам сделки. Изучаване на трудово право в университета на Бремен. Професор Дойблер обича да използва методите на Фил Филипов като пример в своите уроци. Тъй като шеф, който открито признава, че е диктатор, това е нещо уникално в Германия. Тази правна позиция означава конфронтация с закона за представителните органи на работниците в предприятията, но означава и да се пречи на заводския комитет. Това е престъпно деяние. Господин Филипов дори може да се окаже в затвора един ден, защото параграф 119 от закона за представителните органи на работниците в предприятията предвижда затвор. Филипов не се плаши от такова предупреждение. В крайна сметка той би бил първият директор, който ще влезе в затвора за това. Неговите работници не са толкова смели, колкото шефа на Атлас. Филипов вече е уволнил почти 300 работника и продължава да заплашва, че ще затвори фабриката им. Продължава да се говори, че Делменхорст ще бъде преместен. Винаги живеем в страх. Когато чуеш нещо такова, започваш да се притесняваш. Не мога да правя планове по-далече от следващата година. Това е лошото. Постоянната несигурност, постоянните конфликти ненужно отнемат енергия. Членовете на заводския комитет смятат, че успехът е възможен и без война и продължават да търсят консенсус. Смятам, че бих помогнал повече, ако, както е предвидено в закона за представителните органи на работниците в предприятията, с доверие си сътрудничим и не правим публични изявления, както всъщност прави господин Филипов. Той казва, аз ще се боря и ще преборя заводския комитет. Не се предполага да има такова нещо и ако нещо такова стане прецедент в Германия, действия срещу профсъюзи, служители и работната сила, мога само да кажа, жалко Германия. Фил Филипов е готов с отговора. Просто повече не искам да чувам за заводски комитети и профсъюзи. С мен е моята колежка Хана Мьолерс. Хана, ти дълго време следиш и съпровождаш Фил Филипов. Защо е този конфликт? Човекът няма ли нещо друго, по-добро, което да прави? Да, човек може да си помисли, той е на 67, получава пенсия, бил е менеджер, има красива жена, 25 години по-млада от него. Има дом в Флорида, дом в Чикаго, огромен пентхаус, 430 квадратни метра апартамент, вила в Делменхорст. Казва, че работата е неговото хоби, работохолик е. Той не се ли забавлява с този спор? Какво е това, което го движи напред? Смятам, че това е истинско предизвикателство за него. Да срине една кампания, този заводски комитет, който е невероятно силен. Атлас е производител на кранове и багери. Те са почти 90% обединени в профсъюза IG Metall. Смятам, че това е предизвикателство за него.
Той е невероятно упорит в своя подход. Има ли други менеджери или управители, които воюват по същия начин, дори в съда? Той е уникален случай и съдиите многократно го казват. Обикновено някой може да стигне до съд, някой непримирим капиталист, а след това съдията хваща молива и изчислява какво ще струва това в действителност. При Филипов случаят не е такъв. Съдията продължава да го казва. Той продължава да воюва. Той ще продължи да се бори, дори ако това му струва компанията. Ти го посети и в Съединените щати, където е започнал като бизнесмен. Какво казват хората там? Винаги ли е бил такъв или се е променил в Германия? Тук той също е противоречив. Има хора, които го мразят. Мислят, че това, в което се е превърнал, е силно свързано с биографията му. Той е емигрант от България. Дошъл е тук и си е пробил път от бедността до богатството. Винаги е работил много, много здраво. Затова изпитва толкова малко състрадание. Той наистина е труден характер. Това ли казваш за него, че е труден характер? Успя ли да разпиташ наоколо? Да, да, разбира се. Тук има хора, които казват, той е дявол, предател и накрая ще си намери мястото. Емоциите им са много силни. Имаш предвид истински обиди. Има хора, които действително му желаят да отиде в ада. Срещнахме и хора, които казват, действително се наслаждавахме да работим с него. Той наистина преобърна компанията и я възстанови. На това се надява и тук в Делменхорст, Гандеркезе и Вехта, че понякога хората ще казват, той ни прави успешни, води ни напред и ще му благодарят за това. Да се върнем отново в Делменхорст. Той се надява, че заводският комитет ще бъде елиминиран. Какви са шансовете да успее тук и да не допусне тези упорити хора да се качат на гърба му? За него разногласието е възможност от трима души да остави двама. Това означава, че ще се освободи от един заводски комитет, най-упоритият от негова гледна точка. Адвокатът вече намекна, че това няма да го освободи от оперативното му участие в управлението. Може да стане така, че предишните хора да бъдат преизбрани. Войната ще продължи, както го нарича той. Да, Хана, много ти благодаря за оценката.